Двойният вентилатор, дясната част, първа скорост. 100% отворено. Налягане 0. В средата. Четири и три. Четири и шест. Четири и седем. Четири и девет. Четири и две. Деветдесет процента за отворена клапата. Налягане 0. Средата 5 и 7. 4 и 8. 4 и 9. 4 и 7. 4 и 3. 4 и 4. Какво правиш? Чувай, че снимам тук. 4 и 8. Чувай, няма как си да записвам и да меря. 4 и 7. 4 и 9. Имаш ли лаптоп? Ходим? Лаптоп? Не. Да, да не записвам това качество. Сега, на 80% от дивите. Пак налягане 0. Средата 5. 4 и 8. 4 и 8. 4 и 6. 4 и 1. 4 и 2. 4 и 4. 4 и 6. 4 и 7. 70%. Налягане 10 паскала. 4 и 6. 4 и 2. 4 и 1. 4 и 1. 3 и 6. 3 и 8. 3 и 9. 4. 4 и 1. 1. Клапата на 60%, 20 паскала. 3 и 9. 3 и 3. 3 и 4. 3 и 4. 3.
Три и две. Три и едно. Три и три. 50% е клапата. 40 паскала. 30. 30 паскала. 2,8. 2,3. 2,5.